Всичко се случило една зима преди много зими. Една царица, както седяла в една преспа сняг и си подирала гоблени, подобно на клетка с приказката за пясната красавица, се обола, но не заспала и не дошъл принцесата. Напротив, капчето си кръв паднали в снега и тя си помислила, коя ли кръвна група са. След това се замечтала, дали не може да има дъщеричка, бяла като сняг, с бозялени като кръв. Така и станала. Родила ли си дъщеричка и пък царицата умряла. Няма смисъл да помисля от сега, и първо ще става тъжно. Като във всяка една приказка, царят се оженил повторно. Новата жена на царя била много суетна и по цял ден се кипила пред вълшебното си огледалце. Минах през лазерната ласка, направих си пилинки листи, имплантирах си силикон навсякъде и сега тъпото огледало, ако каже нещо различно от ти си най-хубавата, ще го изхвърля в друга приказка. Огледало, огледало. Повтори, че на света никъде не си видяло друга с моята красота. Древли Анджел на Джули? Не. А Джулия Робърт? Не, естествено. А Параскева Джукелова? Да, не може. Да, ами ти царце на света, първа си по красота. Супер. Освен ако не броим Снежанка. Как? Огледало, как е възможно? Това не може да бъде. Или поне не за дълго. Овецо! Появява се Овецо. Снежанка, веднага ми носиш снимка. Овецо? Защото му замилява от нея. А направил фотошоп на апарата, който показал на сърцата. Снежанка се скитала, но намерила една вила в гората, която имало 7 еднакви апартамента, джакузита, вани и всички екстри. Там живеели 7 чужета, които като се върнали, заварили Снежанка и започнал лудко помет. А през това време в двореца от царицата. Ти какво правиш? Нищо особено, прави се слънчеви зайчета. Тя сега като си прави слънчеви зайчета, кажи ми коя е най-хубава на света. Броим ли Анджел на Джули? Не, давай по същество. Ами в такъв случай ти царце на света, дарена с снежена кръста, но в гората в къщичка една се крие по-голяма кръста, там е Снежанка. Но как е възможно? Нали Овеца ти уби? И трябва да използвам чародейските си сили. Мащухата, преоблечена, тръгнала към вилата, която била Снежанка. Звъннала на вратата. Отворила Снежанка. Добър ден, госпожите. Давам крем Добровин, най-новия ни продукт против стареене. О, така ли? Разбира се, че ще се купи. Снежанка отпусна продукта, но след като го използвала, заспала в дълбок сън. След завръщането си, чужетата гледа Снежанка, протната на земята, помислили я за мъртва и я сложили в скъпен пикет. Една вечер, в къщата на чужетата се едно от чужетата отворило и видяло млад момък, който бил загубил пътя. Чужетата го поканили. Завихрил се от купон. В силната музика Снежанка се свестила и се включила в купона. Момъкът, който що надърнал, се влюбил в нея. И двамата младоженци отпътували на меден месец на Карибите. Така съвремен живот. Желаем щастие на младоженците.